Какви са трудностите пред един режисьор, който иска да направи филм? Ами трудностите не са малко. Главно винаги е финансовата гледна част, нали, финансите. Може би ти вече като един развиващ се подкаст с над 2000 последователи, мисля, че стигна вече, което поздравления. Абонирайте се за Кажи речи подкаст, за да мога да подкрепим Тома. И да кани готини хора, не мен, някои други хора, ако може да идват. Ти си готин, ако? Да се върнем за създаването на филми и режисьори. Сега, преди няколко дни, с моят много добър приятел Ради Стоянов, който също е режисьор, дори кандидатствахме за финансиране в Национален филмов център за негов нов късометражен проект. Идеята е, че за да намериш финансиране не е лесно, трябва да се пребориш с много други кандидати, дори от държавата, да изградиш така бюджетите, че да можеш все пак да си създадеш филма. Цените са се променили, услугите са станали доста скъпи, въобще да събереш екип не е лесно, от гледна точка на финанси имам предвид. Хубавото в България е, че много хора в нашата сфера помагат, но ти трябва да имаш граници в един момент. Тоест, примерно и Магаре е създаден, освен че има външно финансиране, е създаден с много голяма помощ от екипа. Да кажем, че 90% от екипа не е взел хонорарите си. Те ги дариха, за да можем ние да си платим спането и храната в селото, в което се развиваше действието на филма. Но това не може да продължава цял живот. Не можем да правим филми нон-стоп, без ние да заплащаме за услугата на тези хора, защото пък те с какво ще се изхранват, нали? И аз ще се опитам в този проект да вляза на Ради. Проектът да вляза като нещо като продуцент. За да видя малко по-дълбоко как се случват тези неща. Да си по-енергийно ефективен? Ами да съм по-замесен не с творческата част, а с логистичната и финансовата.